Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Transform състезания. Разбира се, ако желаете още такива, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, имаме ново видео в влог канала, така че може да минете оттам и да го прегледате. Линк към него ще откриете долу в описанието. И последно нещо преди да започнем, искам да благодаря на моите партньори от Betano за това, че ми предоставят промокода в техния сайт, а именно HEX. Използвайки него може да получите първоначален бонус до 1500 лева и до 150 безплатни завъртания. Той важи само за нови потребители и също така нещо много важно, не играйте казино, ако сте под 18. Линк към техния сайт долу в описанието, а сега да започваме. Майко, това е дълго. Аба се чудя защо колата ми не върви на оффроуд, а то съм бил без оффроуд гуми. А то и аз не бях. О, перфект. Идеално. 98, ево. Айде, Сашке. Готови ли сте за FPS дроп? Да. Да. О, фанах буст. Няма. 40 FPS, найс. Мога ли да питам това, защо хлъзга толкова много? Мале, не си виждам колата. И какво ще ми даде сега? Мотори се забих! Какъв е шанс с мотор да се забия в кол? Бе ми дари монстърта. Аз съм с Ванчес. По повечето сме Ама защо има колюж? Ама не мога да блъска. Да. Можем да си го блъскаме. Да, да, мене ме изкарах. О, го набия. Тезеракт. То пич дори не го докоснах, не знам как изхвърча. То пич с какво е, бе? Ох, лошо излязох от тука. Добре, той е с по-бавна кола. Дай, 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 то фри краулер много бърз, бе. What? Със 180 едва го настигам. Чакай малко. Фе, от църква, бе, брат. От тъпи коли на джак, дай. Така, трансформ. Да видя. Мотор. Леле! What the fuck, аз го убих! Добре, това може да е добре! Взривих го! Ус! До как се спълна тъмън, бе? Мръсне газ с 200! Как едно е и Surgeon ти е бързо колкото мотора ми? Това не завива? Оле, майко! Втори път същото бушче, защо? И то на завой. Дай ми нещо хубаво, игра. Знам, че искаш. Торнадо. Много лошо. Да бе, 160 едвам едвам. А едно оффроуд часта. Леле. То пиче с бърза кола обаче. Без дисках, го изблъсках на тоя пич. Ще му се стъжи от мене, имам чувството. Не ми писва от тия къде се бута. Аз без дискам втори път го ръгам. Не беше нарочно. А така, благодаря ти за буста! А... Ей, маяк! Да ти изсъкне! Иване, казах ти. Ще видя. Да, аз си помня, че ми отговори. Ох, дано ти се падне нещо, колело, дано ти се падне! Тротинетка! Арси, бандито! Как ще ми дадеш? На мене ми дари бандито преди малко. Да малко смених. Мамаш! Елата с газя. Големи ли са гумите на другите? Не, големи са и други работи са им големи. А, на твоето голямо ли? Да!
на 10 пъти по-малко от тяхното. Е, то значи малко. Защо? Леле, мост! А! Аз като съм с мотор съм съм спокоен, защото аз мога ги избъскам, не те мене. Да! Да, което е странно. Бъгавщината. Е, това е GTA Physics. Надявам се в 6. Аз съм с комет, брат. Задминаме катафалка. Няма ли дима? Добре, сериозно ли няма да има трансформ скоро? Ох, това за малко не ме смачка. Ох, трансформ, не мога да повярвам! Омнис! Става. Омниса не беше май лошо. Електрическия Омнис. За офроуд частта мисля, че е добре. Да, ще набира бързо на завой. Брат, защо съм с комет на офроуд? Е, ма пак е по-добре от бричка. Ти на коя позиция си, бе? 18-та. Ага. Е, няма, аз изядох... Аго, брат... той къде ме блъсна преди? Даде му! Това, което ще ти кажа, че вече 18-та няма, има 21-та. О, гролър! Не е лошо. Пейоти! Това бъгна. Сори, пич. Брат, защо? Селски мавни колички! Питаш ли ме? О, ти си... Даде... Васе, пожелавам да ти даде у нея ръждивия трактор. Да, да. Директно от F4, край на стрима. Абе, брат... Или по-добре пеша. Добре, са то маняк, защо трябваше да ме блъска? Макар и гадни коли държат 6-та позиция и най-вероятно ще се докопам до 5-та. Иначе не си бил с гадни коли. Да, да. Айде. Rocket Voltic. Дано. Аха. Поне знам, че няма кой да ме блъсне. Пич, мръдни, защото ще те отнеса, ти казвам. Айде, завършиха. Тук много добре, много добре. Има човек с мотор пред мене, той няма го мина. Е, не, тук никакъв шанс. Красимире, ще те смачкам. Опа! Айде, GG, 6-ти! Еми, доволен съм, добре, няма какво да кажа. Макар и два пъти да ми даде простотия. Ще взема Нерото. Не, Италито пак ще си взема. Имаше циклона, ма ако няма завой, а не знам. Това май имаш завой. Началото ордържа. Да. Да, ето, добре. Е, за два завоя няма ядове. Ох, хорея ме заболя. Айде. Амирам, се раждам. Изтървах го накрая. Yes. А, с първи. По същия начин като тебе го изтървах, Васе. Трябва ще обосната. Е, разбира се. Така. Обоснаха я. Туркото жена. Измъкваме се. А, така, взимайте си в стрим. Супер. Аз това се надявах. Много се надявах това да направите. Еле! Няма как да не объркаш завой. Си се от след този слипстрим, нищо не мога да направиш. Леле! Но сега съм с подобно нещо. Ей, изпуснах завой пак. Аз съм само че с две такива губи. Добре, да няма да се предаваме. Какво бе, бо? What? Какво? Тука се едно някой ме удари и ми направи питване, брат. Да, много завой, как... много завой ми даде най-дългото нещо на много завой. Опа, си напреде. Най-дългото и бавно нещо. Това се... А не, това не си ти. Някой друг има с... Добре, избрам чак с шафтър. Пачура R. Не, защо ми даде... Оле, някой е взел Rocket! Rocket Voltic? Да.
автоматична да, първа позиция, ако може да го кара. Да, и ако не цъка преди да зави, ето. Аз съм с кола, ама то толкова... няма лелпи, ето на лепостта и слипстрим едно. Да, двете. Аз знаете ли какво става, удара се в бордюри се обръща. Тука малко скъсявам, какво е това бе? Маняк, тази кола за първи път я виждам. Добре, първия някъде е пред мен, не е чак толкова много. Е, са слипстримчета и ще ги настигна. Аре де, аре де! Давай, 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 давай. 300 км с мотор. А, тука се блъснаха. Его Иван. Да, то снерото лети. Иван ще стане първи. Сега ще им даде някаква брахма. Да. Ох. Абе не си чак толкова зле, това бързо имам висока скорост. Между другото добре, че дадох на нещо градско да изпочвам нещо. Аз съм с Джун Волдър, човек. Ти с касетки си от баба с домачето. Това е първият с хубава кола, мисля, че е с... Туризмо като класикия е. Да. Аз съм с някаква късна кола, която е направена да завива по-бавно. Аз не знам. Всички коли завиват по-бавно. С този ривър от 300 място дойдох на първо. 303 км дигнах с него. Направата. Е да, направа към болница надолу. Пате, млъкни бе, млъкни бе, пречиш ми. Изпревариха ме. А, чакай! Живе. Моля, тука съм почти сигурен, че не се ударих. Да бе, има места, на които те зачита, че се едно се ударил и се обръщаш брат. Между от някакъв си мисля, че има контакт с опита да ма босне и се забил с тъл. О, не! Някой с Rocket Vault. Ооо, не накрая чинч. Не, когато не е малко по-хубаво. Ооо, стига бе, няма! Няма да ми даде нещо чак толкова хубаво, че да се бусна напред. Не е толкова зле колата, ама... Няма това да ми спечели играта. Няма съм. Са огледай те с какви коли минават. Бях 48 преди малко. Аз бях първи и сега съм... Рамбъги! Да, леле, ако имаше контакт! Oh. Еми 8-ма позиция. Фу. Аз поне сега ще завърша. Ох, мале, ако имах една идея малко повече късмет с колите, най-вероятно щях да спечеля без никакъв проблем. Все пак според мен се справих добре, надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така искате още. Не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!